Всеки е чувал за антибиотиците. Те са най-доброто изобретение в историята на медицината. Те са спасили милиони животи. Те са превърнали смъртоносните инфекции в контролирани проблеми. Но когато антибиотиците работят точно по предназначение, оставят следа след себе си. За някои хора тази следа не се възстановява напълно. Здравейте и добре дошли в канала Biologic Code. Ако за първи път попадате на канала, ще се радвам да се абонирате и харесате видеото. Това не е антиантибиотично съобщение, а е препоръка за по-уместна употреба на антибиотици. В следващите минути ще ви покажа 4 научно доказани стратегии как да предпазите микробиома си, когато е необходимо да приемате антибиотици. Какво да направите преди, по време на и след употреба на антибиотици. Една от стратегиите може би ще ви изненада, защото това е грешка, допускана от дори много опитни лекари. Ако искате да разберете, останете до края на видеото. Първо нека кажем какво се случва при употреба на антибиотици. По време на тяхната употреба, микробното разнообразие драстично спада в рамките на броени дни. Някои бактериални видове са силно сензитивни към антибиотиците и съответно тяхната популация спада, докато други видове са резистентни към антибиотичното действие и те остават неафектирани. Много тези бактериални видове днес ние наричаме резистентни бактерии. И така, по време на антибиотичното лечение микробното разнообразие пада, а резистентните бактерии остават без конкуренция, което позволява техният свръхрастеж. Понякога антибиотичната резистентност достига 300% скок. Това е лош признак, понеже разнообразният микробиом е устойчив микробиом. И обратно, неразнообразният микробиом, доминиран от резистентни бактерии, е нестабилен и чуплив. Отнема средно месец до 2, за да се възстанови микробиома и това е постепенен процес. Дори при някои хора 6 месеца след приключване на антибиотичното лечение все още имат невъзстановен напълно микробиом, като при някои от тях той никога не се възстановява такъв, какъвто е бил преди антибиотичната употреба. Помислете за това като рана, която зараства, но остава белег. Антибиотиците не просто поставят на пауза микробиома, а те го оформят наново. По време на този уязвим период на възстановяване на микробиома, чревната екосистема е по-малко устойчива и по-лесно ранима и по-податлива към опортунистични патогени, а това са бактерии, които имат благоприятно действие към червата, но при определени условия стават патогенни. Затова е много важно какво правим по време на и след антибиотичен курс, защото този уязвим прозорец не е просто период на риск, а е и период за възможност. Микробиомът не е статичен, той постоянно се мени, тъй като е съставен от трилиони живи микроорганизми. В следващото видео ще ви дам 4 решения, които ще ви помогнат да предпазите микробиома си толкова колкото е възможно, когато е необходимо да употребите антибиотик. Но преди края на видеото обещах да ви издам част от една от стратегиите за това как да защитите червата си. Проучване през 2018 година, публикувано в списание Cell от доктор Джам Суес и негови колеги в Лацман института в Израел, показва нещо напълно неочаквано. В това проучване хората, които приемали пробиотици след антибиотичен курс, всъщност имали по-бавно възстановяване на чревния микробиом. Да, чухте правилно. Нещо, което се смяташе за стандарт в медицината, сега бива напълно разклатено. Повече по темата ще говорим в следващото видео. Благодаря, ако сте останали до края, абонирайте се за канала и харесайте това видео, ако искате още такова съдържание.